На изненадващ брифинг тази сутрин областният управител на София град Вяра Тодева обяви, че започва демонтажът на най-увредените фигури от паметникът на Съветската армия. Срокът за това е 60 дни. Решението за демонтажа на спорния монумент беше взето по-рано тази година от столичния общински съвет. Съдбата на паметника очаквано предизвика и реакции на недоволство от част от партиите и жителите на града. Какво се случва в момента там, ще ни разкаже сега Запрян Запрянов. Заро, здравей! Здравейте, намираме се точно пред паметника на Съветската армия. Това, което стана ясно от брифинг малко по-рано тази сутрин, в който участва областният управител на София Вяра Тодева, както и скулптора, който извърши обследването на монумента, демонтажът на паметника на практика започва още днес. Това, което прави впечатление от рано сутринта, е засиленото полицейско присъствие около паметника, както и този кран, който в момента ви показва операторът Ангел Пешков, който ще помогне именно за извършването на демонтажа. От областната управа заявиха, че първата стъпка, която трябва да бъде предприета, е да се доизгради скелето, което отвежда към фигурите най-високо на паметника. Но какво още казаха хората, които участваха в брифинга пред медиите? Чуйте сега. Сега стартираме днес с първите стъпки. Именно ще бъде доизградено скелето, ще бъдат демонтирани най-високите фигури. Съответно, следващите стъпки са да бъдат сортирани, описани тук долу и извозени до мястото, на което ще бъдат съхранявани. След което планираме възлагането на обществена поръчка за самата реставрация. И след като бъдат реставрирани, ще бъдат изложени на подходящо място в Музея на социалистическото изкуство или на друг подходящ терен, който в момента обследваме. Има сериозни пукнатини, които на места сигурно са до 4-5 см. По цялата дължина се разцепили. Основната причина за това е, че едно време паметника, като е монтиран, са наляли бетон в краката на фигурите. И вследствие на това тия години наред прониква влага и леда разрушава метала. Просто го нацепва. Да, това е положението на паметника на Съветската армия. Подготвя се неговият демонтаж. Приключва ли обаче с това целият този казус като сага и политическа дискусия от последните години? Димитър Ганев от Тренд, Яница Петкова от Галъп са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Да вземем повод от живото включване на Запрян Запрянов. Приключваме ли с тази сага най-накрая или напротив? Тепърва предстои пак обсъждане. Твърде вероятно къде точно да бъдат преместени тези фигури, които ще бъдат реставрирани и така нататък и така нататък. Нямаме никакви основания да очакваме успокояване около казуса. Дори според мен напротив. Не за друго, защото това е поляризираща тема. И всяка една поляризираща тема общо взето действа мобилизиращо на крилата, да го кажем така, на електоратите, които на твърдите електорати на тези формации, които изразяват тая полярна позиция. Затова в този смисъл тя ще бъде и поддържана от партии като Възраждане и БСП от една страна, в противовес на които ще стоят партии като Продължаваме промяната, Демократична България и най-вероятно ГЕРБ. Така че аз не очаквам с този акт, който наблюдаваме в момента на екраните, да се сложи точка. Тази цялата сага да приключи. Да. Добре. Яница? Да, в смисъл, взе се решение по въпроса с паметника, без да се реши въпроса с паметника. В смисъл, той е символ на битка и тя по някакъв начин ще приключи паметника си живота такъв, какъвто е сега в момента, така както изглежда. Но самия конфликт между тези две конфликтуващи групи не е решен и няма да бъде разрешен с махането на този паметник. Постоянно има нещо, което повдига противопоставяне между тях. Нали, дали ще е паметника, дали ще е това, което сега като че ли приключи с 3 март, дали ще е каквато идея е такава тема, която винаги ще насъсква двете групи една с друга. И общо взето всеки един въпрос, който касае символ и който касае минало. Мога да цитирам господин Певски, който каза, тепърва хубавото предстои. Това важи ли това негово сравнение с паметника и казуса? Вижте, ние нямаме много добри новини, които произвежда това правителство. Нали, все пак приоритети, които бяха
бяха положени в началото като Шенген и еврозоната, вероятно ще има някакъв частичен Шенген, който надали би трябвало да удовлетворява. А еврозоната така остава по-скоро дистанцирана от нас във времето. А от гледна точка на отношения между партньорите, от гледна точка на обществена подкрепа за кабинета, също не виждаме някакви, кой знае колко добри новини. А в този смисъл, такъв тип казуси като демонтажа на паметника на Съветската армия ще бъдат използвани и за общото удовлетворяване на определени електорални групи, които да кажат, ето ние си вървим по нашия дневен ред, защото в крайна сметка дневният ред, който беше заложен или фундамента, върху който стъпва това управление, именно идва по линията на евроатлантизма. Няма никакво съмнение, че това, което наблюдаваме в момента, обслужва тази линия. Замислих се дали преди Коледа, преди коледните празници и новогодишните дни, властта някак ще се усмири и ще спре да ни предоставя всеки ден по някакъв скандал. Последните седмици са изключително наситени за това как през ден има сблъсъци в мнозинството. В крайна сметка направи се това тройно изявление между Борисов, Василев и Христо Иванов. След това пак имаше леко разклащане, но можем ли да кажем, че ще остане стабилна ситуацията до края на годината? Бюджет вчера, между другото, беше приет от мнозинството. Навярно, така ще се случи и на второ четене. Според мен тя ще остане стабилна точно в тази си динамичност, не знам, в постоянните някакви скандали, които се случват. Няма да има някакъв ефект на успокоение, мисля си, от коледните празници, точно защото в края на годината е необходима регистрация на някакъв вид политически успех. И тъй като някакъв вид успех не може, както беше вече казано, да се представи реален, то ще се водят такива символни битки. Защото имаме нужда да покажем, че нещо е свършено, че нещо е направено, че има нужда от нас и че сме легитимна власт някаква. От тази гледна точка още повече с напредването на времето и наближаването на ротацията, може би още повече ще се интензифицира този тип поведение, което имаме, защото всеки има нужда да се докаже и да приключи тези 9 месеца с някакъв вид спечелена политическа битка и регистриран успех. Аз в продължение на това само да добавя. Аз смятам, че трябва да свикнем с този начин на комуникация. Да, и с тази комуникация, защото вижте, партньорите не се възприемат като партньори, повече се възприемат като опоненти. Видимо, продължаваме промяната Демократична България, гледат на ГЕРБ много повече като на опонент и обратното. Сега, има много ключови няколко месеца, 2 месеца и малко, в които ще тече, то тече и ще тече. До кога? До ротацията ли до говорите? До момента, в който седнат на преговорите за ротацията. Това имам предвид. И тече, и ще продължава да тече една форма на надцакване между ГЕРБ, ППДБ и Движението за права и свободи. Да. Във всичко това участват такъв тип казуси, като бюджет, като конституционна реформа и всякакви други ад-хок скандали, които се появяват и ад-хок казуси, като дерогацията на Лукойл, например, и прочее. Така, каква е търсения ефект от това нацакване? Защо някой иска да нацака другия? Защото във втората половина февруари, неминуемо, ще се стигне до някаква форма на разговор. Този разговор ще между тримата партньори пред ППДБ, ГЕРБ и Движението за права и свободи, какво правим в началото на март? Защото в началото на март изтичат тези 9 месеца от кабинета на академик Денков. Сега, от тук нататък вече има много варианти. Сменя ли се премиера, с кого се сменя премиера, Мария Габриел ли става министър-председател, да или кажем... Или пак Бойко Борисов. Да кажем, нали... Пак вице-премиер ще стане Липеевски. Това също смятам, че не е напълно ясно. Допускате ли такива... Допускам всичко. Такъв развой обрат на планирани събития. Допускам всичко, защото, вижте, само политическата динамика в последните няколко месеца, ако тя се задържи такава и до края на февруари месец, наистина могат да се родят неща, които няма как да ги предполагаме от днешна гледна точка. Надежда Йорданова вчера ги нарече предколедни закачки, всичките тези така изявления. Ще мислят новогодишни такива. Няма да останат само с предколедни. В този смисъл, вижте, имаше някакво устно споразумение, което нали, така и не придоби някакъв писмен характер. Затова се сменят
премиер, да се смени премиер и да останат министрите. Мисля, че от днешна гледна точка сме абсолютно сигурни, че това споразумение няма да се изпълни. Не в частта министър-председател, това може министрите, да се изпълни. Да. Но най-малкото вече абсолютно открито се говори за сериозен ремонт на кабинета. Mm-hmm. От тук нататък вече идват много въпроси. Колко? Кои? Те от кого ще бъдат заменени? Дали от фигури, които са с политически характер, т.е. имам пред партийни лица, или пак ще останат експерти? Нали, това са въпроси, които могат да променят цялостния характер на кабинета. И нещо, с което завършвам. Ключов въпрос, който все още нямаме отговор. Ще има ли подписано коалиционно споразумение? Те няма да го нарекат вероятно с коалиционно, но някаква форма на споразумение, в което ясно да бъде разписано как се взимат решения, някаква процедура, защото това, което виждаме в момента, ад-хок скандал, в който се събират различни тип формати, ще обсъждаме с този, ще обсъждаме с онзи, не смятам, че дава достатъчно висока степен на ефективност за управлението на страната. Прогнозите и вашите, Яница, за ротацията, всички тези хипотези, Борисов премиер, вице-премиер Делян Пеевски, рукавите на министрите мислят, че няма да се изненада вече за никого, защото от ГЕРБ ясно заявиха, че за тях има, цитирам, анонимници в този министерски съвет и вероятно ще направят свои рукади. И регламента, значи те заговориха не за коалиционно споразумение, а за регламент, който да подпишат за назначаването на регулаторите и на други възлови, да, възлови постове в държавата, но твърде вероятно е в един момент това да се превърне в своеобразно коалиционно споразумение. Бягат от думата и до голяма степен тази липса на уреденост на това какво е коалиция ли е сглобка ли е, как функционира, какви са механизмите за разпределение на властта вътре в него, като че ли устройва. И от тази гледна точка струва ми се, че ще се отлага подписване на такова нещо до осъществяване на ротацията. Защото така, ние постоянно сме в някакъв вид кризисна ситуация, да, вътре в управлението и всяко решение, каквото и да бъде представено, излиза като решение на криза. Т.е. като успех. И това работи за сега. Т.е. ми се струва, че ще се отложи подписване на някакъв вид, дали регламент, какво, както и да го нарекат. Нали? То ще е някакъв вид коалиционно споразумение. Иначе за смяна на министри в новото правителство няма, нали, какво да се коментира. Ясно е, че ще има, ясни са заявките. Ние се съсредоточаваме върху реакцията на елемента Продължаваме промяната, Демократична България, даже по-малко Демократична България, повече Продължаваме промяната по отношение на тази ротация и кой ще е министър-председател, кой ще е заместник министър-председател. Трябва да гледаме реакцията на ГЕРБ. Те нищо не казват. Тоест, мисли се. Сега не казвам възможни варианти. И се допуска, вероятно, различни варианти. За мен това беше изпусната реплика, която свърх много се интерпретира. Това за Бойко Борисов и Делян Пеевски, просто защото е интересна. Нали, едва ли, или поне трудно ми е да предположа, макар че ми да, нищо не се изключва, но просто мисли се. Не казват нищо и за Мария Габриел. Така че това е интересно. Добре. И тяхната реакция трябва да се следи. Към финала на нашия разговор искам да обсъдим и едни други процеси, които текат. Те подново са в политически план, разбира се. Борисов смени 80% от ръководството на ГЕРБ София, поема лично столичната структура. Една от ключовите фигури, като нова фигура, излизаща нова, имам предвид за чисто партийното функциониране, е на кмета на Нови Искър, ако не се лъжа. Опитвам се да намеря името Даниела. След малко ще го намеря. Но какво значи тази стъпка на Борисов? Даниела Райчева, прощавайте. Ами, вижте, в смисъл, това са съвсем нормални процеси. Това, което се случи за ГЕРБ в София, беше повече от загуба. Защото в крайна сметка оставете третото място, което, нали, съвсем ясно показва, че има проблем сериозен. През април ГЕРБ имаше на парламентарните избори имаше 120 000 гласа. На последните такива за общински съвет, за общинска листа на ГЕРБ бяха пуснати 68 000 гласа. Това е спад от 40% само за 6 месеца. И тук трябва да бъде направен много сериозен анализ. Само една скоба. Тук има ли осезаема разлика? Тоест, може ли този спад да се дължи на някаква степен на ниската избирателна активност? Или говорим за... И на ниската, но да говорим, нали, за
40% е паднала активността. За това искам да натъртим на това. Очевидно има доста по-слаб резултат. Следствие, нали, вероятно на множество фактори. Защото партиите обясняват ниския си резултат, с, видите ли, хората не отиват да гласуват и нормално ние да имаме... Ами не са ги мотивирали достатъчно да излязат да гласуват. То това също е проблем на партиите. И винаги в такава ситуация, където се получат по-ниски резултати от националните, какъвто беше случая в София, трябва да се поеме някаква политическа отговорност и да има кадрови промени. И тук, според мен, посланието не е толкова Даниела Райчева, колкото аз поемам персонална отговорност за от тук нататък за София. Това, между другото, говори, според мен, за друго нещо, което е ключово. Че ГЕРБ иска да остане в опозиция в София. Което ограничава възможността за съставяне на мнозинство в Столичния общински съвет само между ППДБ, Спаси София и БСП. А БСП съвсем наскоро просто казаха, че няма да участват в тези преговори и това завързва още повече ситуация. ГЕРБ, между другото, няма и политически интерес това да участва в управлението на Столичния община, защото първо 18 години е това управление, от 2005 до 2023 година. Те имат нужда малко от дистанция от властта, за да върнат позиции, защото винаги в опозиция партията трупа политически капитал. Да. Вероятно това и ще бъде концепцията на ГЕРБ за този мандат. И повече младежи. Всъщност залага се на младежите в партията. Доколкото видях, те по-голямата част от младежки ГЕРБ. Абсолютно. Мисля, че няколко пъти е имало някакво такова обновяване в ГЕРБ. И това, което виждаме всъщност, и това, което Бойко Борисов прави, нали, слага си нови лица, общува си вече само с тях. Те са неговите нови такива. Това, което се случва в София, е някакво възпроизвеждане на това, което гледахме в страната 2 години. И отново да, ще има нужда ГЕРБ да се дръпне от властта, така че лека по лека сама да се докаже, да дойде отново да спечели обществено доверие. И ми се струва, че доста трудно ще успеем да съставим някакъв общински съвет, нали, ако ще тръгнем към тази тема да коментираме. Така че общо взето това, което ГЕРБ правят, е тотално възпроизвеждане на това, което имахме в национален мащаб от 2020 година до сега. А самия ход на Борисов, нали, поемам ръчно управление и изцяло изключвам предишни хора, които в моите очи са или изчерпани, или провалили се, слагам нови, които да си обуча наново, е ход, който сме виждали и някак си до сега е работил. В смисъл, получавало се. Благодаря ви много за този анализ. Общинският съвет, столичния имам предвид, ще направи пети опит. Пети опит да си изберат председател на съвета. Това ще случи на 18 декември. Изобщо там до къде ще докарате, много любопитен случай. Дали ще се стигне до нов избор на общински съветници. Това ще може би безпрецедентна ситуация. Никой не иска от партии, които имат представителство в Столичния общински съвет, нови избори. Никой няма интерес от такива нови избори. Така че, според мен, компромис в някакъв момент ще бъде направен. Ще се намери. Да. Какъв вече, трудно да се каже, но опциите остават доста ограничени. Ако ГЕРБ е решил на всяка цена да остане в опозиция, то опцията остава само БСП. Благодаря ви много. Благодаря ви. Тепърво ще проследим и този казус, заплетен в Столичния общински съвет.